Катеричка, извиняй! Катеричка, стай! Вода да знаете къде е. Вода? Извинявайте, вода да знаете. Вода, нещо. Търсим вода. Питай пак. Само те не са вътре. Оп! Давай сега. Питай за водата. То ще ми пусне да седи тук и ще тръгне. Аз ще ги къде тръгна, ще го проследим. Да видим кога. Ама там се заиграха. Много него ядени. Как е складират според мен там в нея хработ? Има. Къде се свечи? Как ходи до там сега? Малко нещо такова ме залиш. Мръдното. Я, виж, пробай. Не. Сега нагоре, филм, ай, да, се връща. Не. Ела тук, айде. Връща, идва! Нема кефиш. Нема кефиш, цяло. Не, как нема кефиш? Идваш. Виж каква си уникална. Ай сега давай водата си. Не ми ближи хората бе водата си. Да бе, вода. Къде виж, брат? Виж, не е медийна звезда, брат. Майх, виж. Уникална си, кучко. Оп. Не, покажи ми къде е дървото ми търси, моля се. Дървото. Мисли се за дървото. Добре, остави път малко, брат. Мисля, че останах ще се стави. Оле, другата. Другото дойде, брат. Ай, избяга много далеч. Come on. Охо. Come on. Охо. Вижда го. Малко екстремно. Катери сте били много готови. Уникални хора са, брат. Аз вече и аз съм катерица. Виж, Крис за кук? И Крис, що е катерица? А нали каза, че е катерица? Значи, какво ще въпрос? Аз не знам, брат. Много ми е трудно. Ти как мислиш, това е такова? Аз съм именно. Даш долу са, долу. Леле, аз съм грижовно вече. Катеричката е тук долу. Видяхме, катеричка. Гъци! Еги там са гъци. Не там ли е това? Оу! Ако гумно да не стъпим някой гумню. Добре. Така. Хоп, на гумнетата. Не, според мен това има... Чакай, брат, гледай. Еги, тук. Не, брат, заедно. Тук са, брат. Оле, уникално, брат. И това място е да стива с много яко. Виж това. Аз чуп дървото и мале. Аз ако бях катерица, мога да го правя. Аз си обсъждам. Накапа малко вода. Те ближи дърветата. Той има вода там. Колко да Има има? колко да има. Другата. Виж ги, брат. Бъркват са. Много ме кефи. Но другата е малко глупавичка. Малко. Ще ме изкъртват. Другата много избяга надолу. Другата е много филма. Идва. Аз искам да си намеря дървото.
Това клип ще го качам във Фейсбук вече, бе. Няма как. Си това с тези катери, това National Geographic мога да дадем. Да, брат. Яко ли си? Яко човекче. Айде, чао катерици! Обадете се после. Пис, нига.